Беновска пита. Беновска продължава да пита за Стара Загора и политиката. Ще отговаря Живко Тодоров, кмет на Стара Загора. Беновска пита. Не знам защо в анонса не беше записано, че сте и член на изпълнителната комисия на ГЕРБ. Заповядайте, господин Тодоров. Добре дошъл. Внимавайте тук с мините, да не се спънете. Носите ми книгата, носа ли която книга, да. Миналия път при участието не го дадохте. Между другото, искам специално да я покажа. Това е една много хубава книга, която издаде община Стара Загора. Казва се Живи спомени. И в нея са описани спомените от първо лице на живите кметове на Стара Загора. За съжаление, някои от тях през последната година си отидоха. Бог да ги прости, като доктор Евгений Жерев. Ще прочета с интерес. Аз всяко лято прекарвах тема в Стара Загора. Но, в моята леля ще ви да карам да ми я напишете обаче. Ще видите от първо лице какво те са посветили в книгата за града си и за България като цяло. Как пътувахте от Стара Загора до тук? Добре, беше изчистено, така че нямаше проблем. Нямаше катастрофи, нямаше... Имаше катастрофи по пътя, видях, но предполагам, че са за несъобразена скорост. Защото пътя беше чисто определено. Започвам с този въпрос не за да говорим за сензационни катастрофи, а защото вие бяхте заявил и сега, доколкото разбирам, ще поискате съвсем сериозно да се промени закона за движението по пътищата и кметове, за да могат да глобяват за превишена скорост и минаване на червено. Вие сте права, абсолютно. Това го предложихме преди няколко години дори. Все още парламента не го е приел. Но какви са ми мотивите първо за това? В момента в градовете много малко се контролира за превишена скорост. Просто КАТ нямат капацитет да имат патрули навсякъде. Едновременно с това камерите са малко. Или ако ги има някъде са унищожени и те не се поддържат. Така че аз предлагам кметовете да имат възможност да глобяват в рамките на градовете, да се промени закона за движение по пътищата и един кмет да може да съставя акт за това, че някой е нарушил как или пък минал това на червено. За общинска полиция ли? За общинска полиция ще добавя малко по-късно. Кой ще физически ще ги прави тия работи? Аз това предлагам да се промени закона и кметовете да имат право да глобяват по закона за движение по пътищата посредством камери, които се поставят. Тоест, аха, да имаме, снимаме ги, точно така, ги. Имаме право да поставим първо камери за преминаване на червен светофар и за превишена скорост, след което имаме право да глобим съответния нарушител. Ако той не е от съответния град, например, ако нарушителят е от София, а нарушението е направо в Стара Загора, по служебен път може да се изпрати тази глоба в София и да се изиска от Столична община. Когато съответния нарушител отиде да си плаща данъка, а данък трябва да плати на автомобила си, защото той трябва да мине преглед задължително всяка година. Един от документите е платения данък. Тогава ще му излезе, обаче, че има тези нарушители, глоби, които карат и с фалшиви свидетелства или са така от по-нисък социален или интелектуален статус, не си плащат данъците. Има такива хора наистина, но не бива да поставяме частния случай с общото и да забавим нещо хубаво да се приеме. Защото в момента в Стара Загора може би имам най-много гърбици на глава от населението. Аз винаги съм се шегувал като кмет. Защото просто ние, за да предотвратим джигитите да не смажат хората по пътя, слагаме все повече гърбици, препятствия и какво ли не. Спомнете си, при няколко години имаше проблеми с едно малко дете, което беше убито на пешеходната зона в Стара Загора. Затова нарушителите стават все повече и повече. Единственият начин е по-голям контрол. И аз предлагам да се даде възможност с закона този контрол да го правят кметовете. Вие сам ми помогнахте. Не само за превишена скорост, а за колкото спомня случая с детенцето, то беше сгазано пешеходната зона. От един джип, който се беше качил да си шофира там в градинка. Да, който отишъл да обръща и да маневрира. Значи не само за превишена скорост. И за не само за преминаване на червено. Въобще, аз колкото по на ниско ниво се дадат правомощия, да се предприемат мерки. Колко повече неща могат да санкционират. Точно така. И понеже в момента наистина МВР няма капацитета и с наличните хора да може да обхване всичко. И затова ние предлагаме, това между другото съм коментирал и с много колеги кметове, които са на същото мнение, ние предлагаме да имаме тази възможност, да помогнем на държавата да работим заедно по-ефективно.
Ще ви дам друг пример. В смисъл? В някое село преминава... С каква организация? С поставяне на камери, които ще бъдат финансирани от общинския бюджет и съответно после глобяване на тези нарушители. Когато те знаят, че влизайки в Стара Загора, през няколко пресечки ги дебнат камери, той няма да вдигне 100 км тогава и ще спасим човешки животи. Няма да ангажирате човешки фактор, който да патрулира, да обикаля, да гледа. Не, не нужно е. Не нужно е. В 21 век с толкова технологии по-добре е да направим градовете си по-сигурни и да можем да санкционираме. Оказва се, че единствено санкцията за българина е начина да спре да нарушава правилата. Исках да дадете някакъв пример в някакво село. Ще ви дам един пример. Да кажем, в едно малко населено място или село минава главен път. През този главен път, представете си, минават на ден стотици автомобили, които всички се движат с превишена скорост. Да. И там много често има инциденти на този път. Когато на много хората места е знаят, така, че, искам когато да хора, ви кажа. Точно така. Когато хората знаят, че в момента, като не му мигнат от среща, значи там явно няма кат в момента, които да пазят. И затова те карат с превишена скорост. Обаче, ако знае, че има две камери, които са поставени в началото и в края на селото, тогава той няма да има възможност да вдигне 100 км и да вкара вътре, защото знае, че ще бъде санкциониран. Искате ли да ви кажа, като шофьор? Да. Даже едно от децата ми ме ядеше непрекъснато за това. На изхода на София се знаят примерно къде са камерите и там се пълзи с 50 км, така лекичко, 40, минаваш. Момента, в който отминеш камерата, газ си и свърчаш. Така че в началото и в края това не е достатъчно. Ще ви кажа в такива села, в които минават пътища главни. Тогава ще поставим три камери. Ако карам с 40 км, те ми светкат, залепят ми се, да започна да карам по-бързо. Нали? Цялата колона не иска да кара. Докато не постигнем култура, ако трябва ще има камери навсякъде, ако трябва ще поставим камери навсякъде, но това е начина. Друг начин няма. Иначе инцидентите ще продължат. Видях нещо много неприятно тук на околовръстния път, който пуснаха наскоро. Бяха поставени камери. На другия ден имаше кирка в камерата. Да. Което може да си представите колко на ниско ниво е менталитет. Не, и просто... ние трябва да се борим с този менталитет непрекъснато. Сега на тази кирка трябва да има още две камери сложени там. За да се покаже, че държавата и общините и властта е по-силна от нарушителя. Няма как. Всичко друго означава хаос. Да дадем възможност на всеки да прави каквото си иска. Невъзможно е и не е правилно. Така е. Но наистина е въпрос на менталитет. Да, ние не случайно с вас тук и с Пламен Димитров и трябва след нова година наистина да се хванем активно с пунктуалното разработване. Говорихме за отсъствие на национална доктрина. Да, защото националните в нея ще става дума и за национални приоритети, и за национални ценности. Човешкият живот като че ли няма никакво значение. Спазването на правилата няма никакво значение. Ами, вижте, в днешно време живеем в света на еднодневките. Когато нещо изведнъж разцъфва, но за един ден и се отива, на другия ден го няма вече. Знаете ли, имаме нелюбива... Непреходните неща са малко. Така е. Но... Това е сериозен проблем и тук най-вече... Ако ние не се обърнем да просто да накараме хората да се замислят за стойността, за ценности, система, за смисъла на живота си. Това, сега което казвате, кажа... вие ще станем все по-малко. Преходът ще бъде, вече всичко ще бъде абсолютно... Не само да, преходна, но светкавично. Купува и продава. Да. Наскоро се срещнах с млади хора от Стара Загора, които така са с по-интелектуално по-високи възможности, така да го кажа. Имам предвид, че са по различни олимпиади, са се класирали. Тези млади хора са притежават много качества. Но когато в същата страна, в която те живеят, има и много други млади хора, които пък не притежават същите качества, но те непрекъснато нарушават закона и създават една среда, която е нездрава и не дава възможност на тях да се развиват както трябва и да спазват културата, възпитанието, което са получили. Тогава те имат два варианта. Или да избягат, или да останат и да се борят. Затова или аз трети вариант всички... и те да девалвират своите ценности и да престанат да... Да, и това го има. Затова аз ви предлагам всички да се борим, с това, което се случва, защото много от нещата са наистина въпрос на менталитет. И ние трябва да се борим ежедневно и да направим така, че тези хора с възпитанието, културата и морала, те да бъдат еталон за обществото
и да просперира. Ето, ние с вас нямаме кампания, уговорена за нещо. Ето това да бъде кампанията, която ще направим трите медии. Двете медии. Радио К2, канал 3 и Общината. Страхотно. И аз ще се радвам да участвам, както и в националните приоритети. Но всъщност това трябва да бъде национален приоритет номер едно. Да. Хората да имат морал, възпитание, култура, това да залегне в основата. Маша, ви кажа и нещо, което и ние сме виновни, журналистите. Ще изключа себе си, защото много внимавам, но примерно, сещам се за поредното изнасилване на една много възрастна жена, 90 и колко ли беше, не си спомням, и украдена от две циганчета, няма да ги нарека ромчета. И слушам новини. Момчетата. Да, вярно, че един е на 17 години беше, мисля, че един е брат, другия на 13-14. Но какви момчета? Това са субекти. Това са, да не кажа други думи. Точно така. Прекалено сме толерантни момчетата. Към... Момче ще каже за някое нормално момче. Прекалено или сме толерантни човекът, към човекът, който извършил престъплението. Чували ли сте такива работи? Или хората, които извършиха обира. Какви хора, какъв човек? Няма въобще, дето казвате вие, спаднала просто чувствителността страшно много. На обществото. Приемат се за нормално много неща, които са доста извън рамките на нормалното вече. Да не говорим, че медиите всичките до една, може би, ние правим изключение, канал 3 и К2, първите им новини са кой убит, кой ограбен, кой изнасилен, кой какви катастрофи, това е. Да, това създава един негативизъм вече в хората и така по-интелигентните хора, тези, които наистина имат мислене в посока на култура, възпитание, душевно да се по-извисени, те остават по-назад в всичко това, защото те нямат възможност да изява в едно такова общество, което постоянно се показва само негативизъм. Така, да се върнем към началото на разговора. Ви попитах за общинската полиция. Вие казахте... За общинската полиция има нещо много интересно. И в момента има общинска полиция, но аз не съм я кръстил общинска полиция. Аз съм я кръстил наемна полиция. Защо? Защото в момента ние ползваме под наем общинска полиция, която е на щат към МВР. Ето към, така е по закон. Към областната дирекция. Така да. Е във всички общини. Това, което ние предлагаме, е да има истинска общинска полиция, която да е в щата на общината и която да се ползва с всички правомощия по закона за МВР. Защото, мога ли да ви попитам, например, в момента има създаден инспекторат в столична община. Когато там няма полицай, няма. Той, служителя, не може да отиде да поиска личната карта на съответния нарушител, и да му напише акта. Тогава какъв е смисъл от тези органи, когато те реално нямат правомощия, контролни функции. По същия начин, като журналист си позволи, когато се променеше закона, да каже, че това е безмислено. Точно така, защото това е една наемна полиция, която си е на щат в МВР, за която ние плащаме по 2000 и няколко лева на полицай. И реално, на всеки един момент, представете си, ако, например, управлението на държавата е от едната власт, от една партия, а кмета е от друга. Държавата може да му пречи, ако иска, което не бива да се позволя. Кмета трябва да има възможност сам да назначава тези хора, сам да си ги избира и да отговаря за обществения ред. Общинската полиция се занимава с... Тя е най-ниското звено в йерархията на въобще на полицейските дейности. Еми, имате вече заместник-председател на Народното събрание. Точно така. Емил Христов. Христов, който беше и председател на Общинския съвет на... Да. На Стара Ние ще Загора. Се борим за тези промени, защото те са важни за всички хора. И тогава няма да има нужда от създаване специално на зоополиция, например, защото кмета на общината може да се направи в щата на самата общинска полиция да сложи няколко човека да отговарят за екоконтрола, за кучетата, регистрирани ли са, не са ли, носи ли наморник, не носи ли кучето, защото сега в момента ние имаме екоконтрол. Само, че ние работим на добра воля. На добра воля означава, като отиде при някой нарушител, да му поиска документите и той да му ги даде доброволно. Глупости. Което се сещате, че няма как да стане. Докато като има полицай вече, се засилва... Като споменахте, че като има мнозинство, управление от една политическа партия, пък региона, града се управлява от друга, от кмет избрана от друга политическа партия, ми дайте повод да ви попитам,
Вие от толерираните кметове ли сте? Вие сте и така е един от големите, член на изпълнителното бюро на изпълнителната комисия на ГЕРБ. Аз ще ви отговоря последния начин. Аз смятам, че всички кметове са толерирани, откакто господин Борисов е премиер. И това мога да го потвърдят, защото никога не се е обръщало толкова внимание на общините, колкото в момента. Говоря за това да се отпуснат средства, да се решат проблемите в даден регион. Дори ще ви кажа, че понякога кметове на БСП са по-така обгрижвани, ако така може да го кажем, защото просто премиера никога не е искал да става дума, че неговите близки хора са едва ли не, те се ползват от всички възможности на управлението, а останалите не. И за това той много се е пазил и понякога помага дори повече на кметове, които са от опозицията. Вие в Стара Загора, вие в вашия град, града, който управлявате, Стара Загора е с така най-високо рейтингови, ако мога да се изразя най-общо. Каква награда още не сте получили? За какво още не сте удостоени? Аз ви благодаря за тези думи. За мен най-важната награда е наградата на хората. Когато те са доволни, и когато виждам, че за Стара Загора се говори положително и когато града всяка година се развива и се правят нови неща, това мен ме прави щастлив, защото аз наистина харесвам града си. Колко ще бъде бюджета другата година? Той ще бъде малко над 100 милиона, колкото беше и предходната, защото ние сме увеличавали. Да. Никога не стига. Един общински бюджет няма как да стигне. Сигурен съм, че на премиера не му стига бюджета за държавата и няма как. Просто нещата, които човек, особено когато е амбициозен, иска да направи страшно много и никога не стига за още нещо. Но аз лично съм удовлетворен, защото Стара Загора е един хубав град. Чудесен град. Вие, сега ми хрумва, не се бях сещал, когато ви слушам, предстои европредседателството, което някакси се разтяга това понятие в много широк мащаб. С какво да се осмисли, например? Вие как ще го осмислите в Стара Загора? Какви инициативи сте намислили? Ние сме предложили среща на млади хора да бъде проведена в Стара Загора по повод европредседателството и тази среща да се състои в нашия град, защото нашата цел е Стара Загора да бъде град на младите хора. Ние сме си поставили амбициозна задача да задържим колкото се може повече от тях, а тези, които са отишли навън, да ги върнем, защото има много хора, които идват да учат в София. И ние трябва да направим така, че да им създадем възможност, когато получат висшето си образование, да се върнат обратно в града и да заживеят там. Така че това е според мен, което осмисля европредседателството. Как да направим така, че младите хора на България да останат в страната. Да, но ние и по-рано говорихме с вас това. Вие какво може да им предложите като равнище на заплати, защото вие... Как ще ги привличате? Ще създавате условия за развитие на частен бизнес? Конкуренцията е това, което... Ще им давате нисколихвени кредити ли? Не, аз съм... За да могат да си купат жилище. Че всичко това... Само секунда. Ще предвидите някакви пари от бюджета за раждане на първо, второ и трето дете? Вижте, това няма да... Това са мерки, които се харесват и са добри за ухото. Но това няма да върне младите хора. Орбан ги прави добри за живота. Според мен, специално това, ако съм един млад човек, който е завършил, няма да чакам на помощите на държавата или на общината, а ще искам да имам възможност добре, за добра работа. Аз съм млад специалист, идвам в Стара Загора. Каква работа ще си намеря? Може да си намерите добра работа, според мен, специално в Стара Загора, защото заплатите са по-високи от средното за страната. И освен това, комплекса Марица Исток е една възможност, която хората се реализират там с много по-високо заплащане. Отделно, много от фирмите в момента се разширяват. И искам да се върна на това, което исках да кажа. За конкуренцията. Говорите за Марица Исток 2. Точно така. Конкуренцията е нещо изключително важно. Ние в момента се намираме в условия на конкурентна Европа. И е нормално да има много от младите хора, които да отидат и да потърсят по-добро. Ако искам да работя, примерно... Не искам да работя в енергетиката, искам да работя психолог. Ето, връщаме се отново на това. Знаете ли, що избрах психологията, ще ви кажа. Това е специалността в Софийския университет, която години наред поддържа приемен бал почти шестица. Да, тя се равнява с медицината по изисквания към кандидат-студентите. Дайте ми възможност само да довърша изказването и ще разберете каква ми е идеята.
Поради това, че ние влезнахме в Европейския съюз и границите са отворени, се даде възможност на много хора да излязат навън. И това е нормално. Постепенно българския бизнес ще се окаже под натиска на тези условия и в момента вече българския бизнес се бори за кадри. И заплатите се увеличават ежемесечно, ежегодишно. Отговорете ми конкретно, ето искам да работя психолог или пък лекар. Давам ви най-специалност, за които се приемат почти шестици. Аз мисля, че следващите години тенденцията на младите да се връщат в България ще бъде много по-голяма. Защото българският бизнес започва да дава все по-високи заплати всяка година. Кажете ми, пак ви питам. Как ще ме примамите в Стара Загора? Ами, вижте, това е пазар. Искам да работя лекар, искам да работя психолог. Извън пазарните условия. Това са най... Пак повтарям, специалностите, специално които са близо за лекари, почти шестици. Специално за лекари работа има, защото има в момента дори недостиг на специалисти. Колко така, пари, кое е заплатата в общинската болница? Ние нямаме общинска болница, имаме и държавна. Това е държавна? Да. Как се казваше? Но, Кирпович. Така че... Тоест не ги определяте вие там? Не се определят заплатите от общината. Така, добре, на психолог в училище? Един психолог... Или където и да било. Къде не взима може? Много. Къде може, не взима прекалено голяма нищо. Заплата. Да, така е. Но за това казвам, че конкуренцията и пазара е това, което ще определи в бъдеще какво да се случва. Има голяма в момента необвръзка между образованието, висшето образование и това, което се изисква на пазара на труда. Ма има превес на ръста на заплатите в сферата на услугите, има представете си. Много повече и ще взимам, ако продавам KFC или Макдоналдс, отколкото ако работя като училищен психолог или... Това искам да ви кажа, че има прекалено много висшисти в България всяка година и прекалено много излагани очаквания. Нямат, например, толкова работни места за икономисти в днешно време, а се търсят, например, хора, които да работят в сферата на строителството. Сега това е са търсени специалности. Затова нашето образование трябва да бъде така обвързано, че то да предлага възможности на тези хора, които завършат, да се реализират. А не просто да вземат диплома и после да се чудят къде да намерят работа. Така че пазара е всичко, което ще определи. И затова съм против изкуственото създаване на университети, например. И това, което има прекалено много болници, прекалено много университети в България, това не веднъж е коментирано. Просто има нужда от сериозна реформа в тази посока. Иначе, ако погледнете колко е броя на незаетите места на студентите тази година, сами ще прецените къде е проблем. Имаме нужда от специалисти. И целият бизнес в момента имахме, между другото, това миналата седмица... Това е също част от това, за което говорим. Национална доктрина, национални приоритети. Точно така. Миналата седмица имахме среща с бизнеса и всички казаха, нямаме подходящи кадри, няма специалисти, които да могат да се вземат. Защото те първа инвеститори в България ще има. Ниските данъци, това, че България става по-сигурна страна с всяка изминала година, това ще привлече неминуемо инвеститори. Но ние трябва да им предложим качествена работна ръка. Това трябва да има в България. Може би трябва да знаем все пак обаче, точно както казвате вие, за какво да ги подготвяме, за да пресрещнем нуждите на инвеститори. Точно така. В момента берем плодовете на 90-те години, които нанесоха много негативи върху развитието на страната с този неясен преход, с неформираните приоритети, с това, че много хора не са знаели какво трябва да направят точно тогава. Сега да ви попитам накрая, ГЕРБ ще си изкара ли мандата до край или ще бъде съборен? Според мен... Вот на недоверие било на БСП, било на ДПС, било пък заедно. Вижте, ако имаше представител тук в студиото на БСП, аз би го впитал. След като преди 6 месеца имаше избори, които бяха предсрочени избори. Може ли 6 месеца по-късно пак да се иска предсрочен вот с измислени теми и тези въобще, които се прокарват в Народното събрание? И знаят ли какво се случва при един предсрочен вот? Какъв хаос става в държавата? И че ние наистина, особено кметовете, това време го считаме за загубено. За безвремие, в което действа служебен кабинет и никой от този служебен кабинет няма мотивацията да работи, защото той знае, че няма да продължи един след това. Един факт, искате ли да ви напомня? Да. БСП не е печелило парламентарни избори. БСП не е печелила, пардон, парламентарни избори от 2009 година. Сега сме 2017. 2009 година мисля, че загубиха. Не, мислите, тогава дойде първото правителство на ГЕРБ на власт. От точно тогава така. На там
БСП не е печелила парламентарни избори. Спечелиха едни единствени президентски избори, т.е. с помощта на ДПС. Т.е. от 2005-та? От 2009-та. 2009-та година загубиха. От 2009-та не са печелили. Да. 6 години, 8 години не са печелили. Второ, знаете ли, че в София, например, не знам как е в Стара Загора, от 1990-та година, когато е махнат лятото кмета, който е бил представител на БКП тогава, не е имало червен кмет. Това са от 90-та до сега, това са 27 години. В София не е имало. Стара Загора как? Имаше. Стара Загора имаше, разбира се, те го изключиха. За съжаление, той, както вече казах, доктор Желев почина. Да, преди месец и половина, може би. Но, вижте, във всяка партия има и свестни хора, има и такива, които не стават. Не, казвам го за илюстрация. Че не е нормално това нещо. В момента сме в процедура на европредседателство. Подготовка. Предстоят ни много важни неща. В момента всички общини са стартирали проектите си, които трябва да изпълняват през 2018 година. И някой да иска сега да създава хаос в държавата, аз лично не го приемам. И смятам, че и хората няма да го приемат навън, които са всички граждани, защото те ще трябва да платят цената на... То няма и да има резултат, оставете другото. Да, и те ще трябва да платят цената. Вижте, резултата го определят хората. Те се произнесли преди 6 месеца и не може някой друг вместо тях да отива в Народно събрание и да казва: сега вие се махнете от тук, за да може ние да решим какво да става. Това не е правилно. Хората вече са решили кой трябва да управлява. Цяла Европа се управлява от коалиции. Добре, като критикувате така, БСП, какво мислите за Корнелия Нинова? Какъв лидер е тя? Аз не я познавам, затова не мога да я коментирам. Как виждате партията под нейно ръководство? И далеч съм от мисълта да коментирам особено човек, с който не се познавам. БСП, извинявам се, под нейно ръководство. Но просто казвам, че това поведение не е нормално. Аз смятам, вие знаете от много време, че по принцип аз съм за това, да има много повече консенсус в държавата. И смятам, че опозиция и управляващи трябва да се говорят. Това поведение за мен е недопустимо. Опозиция не означава, влизайки вътре, да отричаш всичко и да търсиш винаги само кусури, а опозицията трябва да е отговорна и тя също трябва да има част от ангажимента за управлението. И там, където... Тогава казват, че ако така се ангажира, то няма опозиция. Не е така. Че Нинова не била приела поста заместник председател на Народното събрание, за да има опозиция. Много грешна представа имаме за това какво е опозиция като цяло. Опозиция не означава, че трябва да излезеш на площада и едва ли не да запалиш държавата. Това е много грешно. Ние сме европейци, стремим се към това да бъдем интелигентни хора. И тези сцени в парламента, в момента, които аз поне ги гледам вечер, като се прибира вкъщи, аз не ги харесвам и не ги одобрявам. Ние ги гледаме по цял ден. Ами не ви завиждам, честно казано. Защото и тук искам да благодаря на Общинския съвет Стара Загора. Мога да ви кажа, че Общински съвет, за пример, там има опозиция. Например, хората от БСП там са не ме подкрепят, защото те просто смятат, че трябва да има друг кмет. Но се държат отговорно, интелигентно и културно. И там няма замерения постоянно с различни компромати и да се държим като малки деца. Мисля, че това е срива имиджа на парламента. Казах се една добра новина. Аз много ви благодаря за този разговор и благодаря, че благодаря. Дойдохте от Стара Загора. И започваме след празниците инициативите за националните приоритети, за националната доктрина и за спазване на нормите. Нали така? Благодаря ви. Ще бъда тук и пожелавам успехи на вас. Всичко хубаво. Всичко добро. Разговарахме с кмета на Стара Загора и член на изпълнителната комисия на ГЕРБ Живко Тодоров. След кратка рекламна пауза ще поканя за разговор госпожа Зорница Русинова, заместник министър на труда и социалната политика. Беновска пита.